във връзка с ограничаването на опасността от разпространение на COVID-19 и спазването на противоепидемичните мерки, Русенския университет осигурява възможност за предварително онлайн кандидатстване с гарантиран прием за една избрана специалност в редовна форма на обучение. Като първия онлайн изпит ще бъде на 23 януари. И така през две седмици в университета ще бъдат провеждани онлайн изпити. Кандидатите ще имат възможност да заявяват предварително това. От миналата година ние сме го отработили. Създават се класни стаи. По 15 кандидата ще могат във всяка една класна стая. Колкото са кандидатите, толкова класни стаи. Нямаме някакво ограничение за броя на кандидатите. Така че надяваме се, чрез тази възможност, имайки предвид и COVID ситуацията и епидемията, ние ще дадем възможност на нашите кандидати от всеки от дома си, без да се налага да идва до университета, да може да изпълни абсолютно всички стъпки, свързани с кандидатстване, полагане на предварителен кандидат студентски изпит, подаване на документи, предварително записване, внасяне на съответните такси, всичко да може да бъде извършено онлайн. Разбира се, остава и традиционната възможност тук на място в университета кандидатите да могат да извършат всички тези стъпки. Тоест онлайн ще бъде направен изпита, а след това записването на място в университета. Абитуриентите, завършващи през тази година, могат да се възползват от възможността за предварителен гарантиран прием в желана от тях специалност. Зрелостниците, на които предстои матура, държавен изпит, те с предварителния изпит и предварителното записване се запазват място в желаната специалност. Това се официализира мястото, след като бъде представена дипломата за средно образование. Тоест има две стъпки, които трябва да бъдат извървени. А тези, които са завършили и имат дипломи вече, те се извършват реално записване, което може също предварително да бъде направено. Освен директно на онлайн платформата, е предвиден достъп и през интернет страницата на университета. Опцията ще бъде активна до 1 юли и се ползва след предварителна регистрация.